Здравейте хора, аз съм Мистер Панда YouTube и днес сме с втория епизод от нашата поредичка и поиграх малко и си намерих, по-точно си направих един меч и тази броня точно в онова място, където бяхме в първия епизод. Се поразвих малко и да. Добро не съм изхъбени, защото аз не съм мърдал оттам и намерих желязо и си направих тези неща. И добре, нека започваме. И 3, 2, 1. И да. Така, сега целта ни е да си съберем дърво и да си направим къща. Аз си намерих хайта ми. Точно ги направих. И да. Няма да ви отекчавам, затова ще посъбера малко дърво и ще се върна. И отново съм около 10-11 минути събиране на дърво. Нямам много, но сигурно около 2. Отсеках доста от гората. Ще ви покажа, ако намеря мястото. Мисля, че тук. Да. Ето го мястото. Не съм сигурен дали е точно това, защото аз ходих на доста места. И събрах буквално 151. На това място. И само да намаля малко звука. Проблемът е, че нямаме храна. И се изтъмва. Една овца, точно. Една ми трябва. За да си направя легло. Леглото е готово. И да, лягаме да спим. И като цяло темата за този... Темата за този епизод е да намерим пирамида. Как ще стане това? Може би е трудно, но ще потърся. И това ще се случи пред вас, разбира се. Няма да спирам клипа, докато намеря пирамида. Ами, ще го сторя заедно с вас. Проблемът е, че ако... Да, и ето е пирамидата. Но проблемът е, че ако се избавим, не мога да снимам повече от 10 минути. Затова, ако знаете как да си оправя модизен, за да мога да снимам повече от 10 минути.
Ще съм ви много благодарен. Ауч. Няма храна. Така. Сега съвсем внимателно ще слезем тук. Ще счупим плезер плейта и ще взема златото, желязото, седлото и кокалите. Опа. Нещо. Да, няма да се нуждая. Бронята, книгата и желязото. Да, и перата и този дърт няма да трябва. И емералди. Също така ще взема и паяжината. Кой няма да ни трябва, тази брадва няма да ни трябва и без това не съм я ползвал много. Кокалите и провери този също. Окей, готови сме. Сега излизаме. Мисля да излезе точно отгоре на пирамидата. Добре, да продължаваме напред. Случайно намерим още една пирамида. Тук има зайци. Но са много бързи и няма да мога да ги хвана. Продължаваме напред за още пирамиди. Ако може би и някое село. Ако намерим село, ще е добре. Не. Но там няма да отидем. Намерих кладенец. Вече не можем да тичаме. Затова няма да тичаме. И хора, мисля, че тук до това хубаво кладенце ще свършим епизода.
И да, това е от епизода и в следващия ще направим къщата. И довиждане.